Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим последната трета модификация на популярния модел 136-100 на известната в средите на автомоделистите фирма RGT Racing от Китай. Това е моделът Suzuki Jimny. Той е реално точно копие на най-малкия от четирите произвеждани модификации на марката, а именно Suzuki Jimny Light. Още има Suzuki Jimny стандарт, има Suzuki Jimny XXL, има и Jimny Heritage. В нашия случай пред нас е точното копие на Suzuki Jimny Light. Производителите от RGT са го обявили като 1/10 модел, но аз смея да твърдя, че модела е 1/8. Защо? Защото оригиналното Suzuki Jimny Light е с обща дължина 3,75 см, а нашия модел е 465 мм, което дава точно мащаб 1:8. Така. Третата модификация идва с няколко подобрения. Различна предна броня, има багажник, има огледала, които се прибират при транспортиране, за да не се повредят. Има степенки странични, има подобрено окачване и усилена дънна платка. Днеска ви представяме зеления вариант. Съществуват още жълто и тъмно синьо, но това е най-продаваната версия, така че се спрем днеска на него. Моделът е оборудван с 2,2 инчови бедлок джанти, които са полимерни, 100 мм гуми от естествена гума, сравнително мек компаунд, и ширина 41 мм. Междуосовото разстояние е 255 мм, като отзад имаме пета гума, която е абсолютно идентична с останалите 4 гуми. И тук имаме шансов инструмент, брадвичка и лопатка, които могат да се свалят. Така че модела на външен вид е доста детайлен, с шнорхел, огледала, казахме, избивки на калниците и така нататък. Предна-задна броня. Сега ще се занимаваме малко с другото нововведение в третата версия, а именно добавения светлинен модул, т.е. модул, който позволява модела да има няколко независими светлинни функции. Сега ще ви покажа. Така. Имаме от канал 3 се включват основните светлини. При завиване работят мигачите, които са също от канал 3. Имаме аварийни светлини, които работят както отпред, така и отзад. Имаме и аварийни светлини. Така. Характерното за светлинния модул тук
е, че той е интегриран в един корпус с приемника. Приемника е 4-канален, като освен това има 8 куплунга, към които могат да се включат до 8 светлинни ефекта. Така и така сме почнали с светлинния модул. Искам да ви покажа и предавателя. Той е на фирмата FlySky, както приемника вътре, който ще ви покажа после, а също така и Speed контролера. Имаме голямо удобство, 4 ключета, които обезсмислят използването на програмна карта. Тук е дадена диаграмката за настройване на процента на спирачките, настройване на вида батерия, която се използва, настройване на процента консумация и така нататък. Чрез натискане на бутончета имаме двойни стойности на управлението на кормилото, имаме двойни стойности на газта. Освен това имаме финна настройка на завиването. И 2 ключета за обръщане посоката на движение на сервомоторчето на завиването и на електромотора на задвижващия механизъм. Така. Този модел е снабден с 40 ампера Speed контролер, също на FlySky, който позволява изключително плавно ускорение дори на минимални обороти. Ускорява съвсем бавно и придава и дава на модела изключителни катерачески способности. Ускорението, увеличаването на скоростта може да става съвсем плавно, като при максимални обороти. На равен път можем да постигнем до 25 км в час. Задната скорост е на 50% по-бавна от предната, което е характерно за всички модели. Така, да надникнем в долната част на модела. Какво имаме отдолу? Имаме стандартното окачване за повечето краулери. 8 линка от нераждаема стомана, които са 4 точково окачване отпред, 4 точки отзад. X-shape. Освен това, имаме 2 поликарбонитови кардана с метални накрайници. Освен това, предния и задния мост са от полимер, като предавките вътре са метални. Същото се отнася и за стандартната скоростна кутия, която е с предавателно число 1:88. Тя също е с изцяло метални предавки. Така. Да погледнем отпред. Захващането на копето този път, за да не се загрузява мащабността и детайлността на модела от щърчащите шпилки и клипсове, този път окачването е само с тези 2 клипчета, които са под предната броня. Ето такива. И които като се свалят, ви позволяват пълен достъп до интериора. Така. Тук имаме 6 кг сервомотор с метална механика, 1500 мА никел хидридна батерия, която лесно може да бъде заменена с литий полимерна батерия, за да удължи мощността, да удължи времето на употреба и да увеличи мощността на автомобилчето. Тук вляво се вижда
мотор размер 390 25T. 4 полюсен, достатъчно мощен агрегат, за да задвижи модел с тегло 1940 грама, какъвто е този. От другата страна ще видим комбинирания уред, 2 в 1 приемник и светлинен модул. И ключа за старт и стоп се намира, който е съчленен с приемника. Друго характерно, отново амортисьорите са пружинни амортисьори, не са маслени, но за разлика от версия 2 дават изключително добър контрол на колата и имат поведение на маслени амортисьори. Ето, погледнете сами. Няма го характерното подскачане на обикновените ефтини автомодели, които са с обикновени пружини. Тук имаме изключителна плавност на движението и много добър контрол на пътя. Ами общо взето това е по този модел. Това е една много добра придобивка на изключително приемлива цена за българския пазар. Всичко е на много добро ниво, изключително добра сглобка и имаме усилено поликарбонитово купе с много качествено оцветяване и в крайна сметка това е едно добро попълнение към всяка колекция и ще ви осигури много дълго време, забавление и приятни часове навън. Това беше от нас за сега. Всичко хубаво и до нови срещи!